Здравейте, аз съм Шарлок Хекси, както виждате се завършваме с Betting сайтовете. В момента се намираме в Drake Wing, линк ще има в описанието. И освен това след това ще подскажем малко и в Drake Mono. Какво изкарах от тия сайтове? Ами сега ще ви покажа, както виждате имам тук едно много готино АК. Имам Phobos, имам тази простотия, която струва 8 евро някъде. Тази M4A4, която също... тази ефтина. Factor New, MK Guardian и такива други гости. Естествено това видео е спонсорирано, както виждате тия скинове са ми подарък от тях, за което съм много благодарен. Аз мисля да правя раздавания с тези неща, които получавам, понеже знаете, че аз не играя много CSGO. Така че няма нужда да хейтвате клипа, че той е спонсориран, аз ще ви давам награди заради тези видеа, така че може да чукнете по един лайк, да види човека, който ме кара да правя това видео, нали съответно ми дава нещата, че клипа се харесва. И така, сега естествено да започнем с нашата част, която е с залозите. Освен това ще сложа ето тук някъде едно коче, с което може да използвам, с което може да си вземете безплатни коинс, така че няколко от вас се нуждават безплатни коинс. Gift код ли се цъкаше, да, ето тук и може да си сложите моя код и ще ви даде някакви точки безплатни, където може да си играете естествено с тях. Така, сега да започваме, мисля да заложа, започваме с 500 направо, няма какво да ги щадим. Ах, чакайте бе, не така, 500 казах. Сега беше бяло, нека бъде черно. Ау, космически кораб, добре. Така, да видим. Това ще ми се падне. Надявам се да е черно. Шит, изгубих. Добре. Сега ще заложим 1000! До така става работата. Да видим. То на черното е. Чакайте бе. Два пъти. Аз не се обърках. Виках си фак по 8 ли е. Викам си какво е това бе. Аз да не съм объркал нещо системата. Добре. Няма грешка. Всичко е точно. Малко да си помълча, давам твърде малко, защо имам толкова много коинс? Май трябва да залагам по 10 000, ако искам да взема голяма печалба. Нещо си там, какво казвам, нямам идея. Добре. Имаме скоро няколко пъти зелено. Нека заложа сега 3000. А какво залагат повече хората? Добре, нека заложим на черно. Искам аз да бъда надгоре, тук не са по такова. Добре, това не е като стронга. Добре, сета. Да видим. Камон! Това заболя, пичове. Изгубих. И така. Гледам, че имам 8500 и така. Нека ги заложа на бялото. И някакъв пиш заложи 10 000, той си е заложил живота. Ева си от качалката. Не мога повярвам, че има такива хора. Админ, нито approve your trade, that's all. Има някакъв... Нека бъде бяло! Ай, брат, ти баш се с мен, бе! Как няма да ми даде бяло? Добре. Нека го отвим тогава. Сега бъде бяло. Дунгара, дунгара, бунгара. Започваме. Спечелим адски много, спечелим ден. Поне... ядем трънки. Скоро време ще извадя нож от тия сайтове. Така че... имам и тук точки, имам и в другия сайт точки. Там са директно с парите. Така че ще изкарам ножче. Завръщам се в бизнеса и защо тениската ми е розова, като тя е бяла. Нещо камерата, пак съм пребавал настройките. Така. Добре. Тук спечелихме. Сега мисля, че е време да преминем към Drake Mono, да видим там какво ще направим. Отново, ето тук мога да видите моят код и да вземете безплатен 1 или 50 цента, който може да отворите някои глупости. Освен това, линк ще има долу в изентовето за този мой кейс, който аз го направих. Всеки от вас мога да си направих кейсове, аз направих моя. Някаква простотия, добавя съм гъпна и добавя съм тия неща.
Естествено, сайта ги дава, така че някой, ако иска, може да се пробва на моя кейс. Ще сложа линк до официалното. А сега, да започнем, както виждате, 311 долара. Което значи, че аз трябва да си запазя, за да се изтегля някакъв найф. Да се надявам, че ще ми се падне найф, де. А то няма как да тук има бика найф, така че ще ми се падне някакъв, да ми се падне някакъв хубав. Често казвам, аз гледам. Да ми се падне, не знам. Мисля да взема байонет или... Не... Абе, често казвам, това не зависи от мен, бе. Като ми се падне, но скоро ще го видите в инвентара ми. И аз ще го покажа, ако правя някое друго такова видео. Така че, ако отворим един такъв кейс, 70 долара, да видим кой ще ми се падне. Чим ли късмет. Crimson Web! Това добро ли е? Хънцелен найф, ако е фактор ню, да. Ей, добре, извади го Филтис. Съм на много голяма загуба. Да въртнем още веднъж. Аре, искам лор. Искам лор. Къде? Има ли изобщо лор в този кейс? Бам, бъда фа... Съфаймеш. Ацъкс, добре. Имаме ли лор тука? Я да видим. Тук нямаме лор, добре. Искам да въртим някъде, дето имаме лор. Много искам да изпаднем лор. Тук имаме ли лор? О, не, тук имаме... Marvel Fate. M към Knight. От тук някъде ми се падна... Абе, не, не знам от кой кесъл ми се падна тук оня скина. Не, това не ми трябва, аз имам по-хубаво. Е, не де! Тук му се нуждах от USB. Шидо е. Ей, ми трябва това. Искам USB. Кай, ман, моето е грозно. Басилика. Моето е Guardian. Трябва ми е басилика. Шит. Искам Найт, тогава вече се зарадвам. Е, не де, Elite Build, fuck, аз случайно от тия кейсове. Shit on my face, просто. Така... Няма тук, има такива, не съм отворил. Oh my gosh! Искам вулкан. Лиздай ми вулкан. Ей, медуза няма да откажа. Seriously, бро? Изгубих си парите на празно. Да видим. Аз мога си да задържа нещата, ако искам, ама за класа ми. Е, аз имам такова. Трябва ми. Бъде същото. Не ми трябва. Нещата, които са по-хубави, си ги запазя. Да видим обаче, дали ще имам такъв предмет. А къстен канящата, затова не я взимам. Да видим. Ей, аз изгубих всичките пари. Тук ли бе? А те, shit on my face. И това го имам! Не, е, това от тука ми се паднало сигурно. Само че моето е за 2 евро. Или не, моето е за 8. Оооо, Fire Elemental! Оре, това е загуба на пари, бе. Аз ще дам 25, то ще ми даде за 6. Не, ако знаех, че е толкова ефтино, нямаше да се радва. О, май гад. Окей. Ей, Филтес, добре. Ще го задържа. Нека сменим кейса. Ако имам яка смета. Blood Moon, нямаме... Ооо, скина само Найфове, добре. Нямаме някакъв хубав, май дали ще има. Ако съм на загуба, ще го продам. Чит 2! Ще мога да въртна още веднъж. Искам лор! Иска... Добре. Не. Загуба. Искам или флакъм бой най фейт или лор байонет. И те изчезват. Ека въртим още веднъж. Искам флакъм хубав нож. Дагери, брат. Кой играе с дагери, бе? Не. Те бяха фактори ню и реално почти не бях на загуба. Но аз искам да не са дагери, защото дагерите да ме кел. Това е все едно да игра World of Warcraft. Лаутър. То не ме радва. Моли? Не, няма да мога повече, добре. Айде, аз трябваше да изпора, да отворя най-скъпия. Да видя. Като загубя колко кеф ще ми стане. Така. Добре, нека отворим някакви по-ефти. Някакви за 30 няма ли, бе? Имаме за 25, добре. Ей, тук има. Marvel Fade, ако ми се падне, направо ще скоча от терасата. Ей, дай вулканчето, маде фактори ню този път. Нямам късмет. Първим още едно. Даже не търкво, тия 50 си ги запазя за после.
да си ги набомбвам в инвентара, вие да не гледате. Всъщност, офаряше врат още веднъж. Се остава по-малко за мен. Ето, толкова и бос си напълвам инвентара с някакви букуци. Мей, хай, ей, фак ю, бе. Това не ми трябва. Добре, за колкото го продам, за толкова кеш ще отворя, за 4, добре. Значи отваряме последно за 4. Але, едно лорче, едно лорче, едно лорче. Това е шит, бе, ако не е фактор, ню е шит. А, и че аз го запазвам, това и да тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви харесало, както казах, няма нужда да хейтвам, че видеята са спонсорирани. Напротив, радвайте се, защото ще бъра раздавания за хората, които играят CSGO. Така че, ако ви харесало, мога да харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Бъде чак с мен, ще си ми следващия клип. Бай-бай!